Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото е госпожа Надежда Петкова, кандидат за кмет на община Добрич от коалиция ГЕРБ-СДС. Здравейте, госпожо Петкова! Здравейте. Вие сте първият кандидат за кмет на Добрич, който влезе в предизборната кампания с програма с ясно разписани конкретни задачи и стъпките за тяхното постигане. Как хората, с които се срещате, възприемат това? Един кмет трябва да може от първия ден да започне да работи. Това, което аз направих заедно с моя екип, да дефинираме, познавайки Добрич, познавайки приоритетите, познавайки проблемите, познавайки какви възможности имаме, да направим така, че да стъпим върху здрава основа и да направим конкретните мерки, по които ще започнем да работим веднага. Само така хората могат да усетят разликата, само така хората могат да усетят, че се променя градът, че се променя техния живот, ако заедно започнем да дефинираме нещата и започнем да следваме и да отчитаме резултатите. В период на предизборна кампания е обичайно да се обещава. Как хората обаче, избирателите, могат да разберат кое от обещаното море от добрини може да бъде свършено в действителност? Аз не обичам да обещавам. Аз залагам на конкретни теми, на конкретни проекти. Аз съм била 8 години заместник кмет. Познавам и администрацията, познавам града, познавам какво трябва да започнем да работим първо, второ, трето, така че наистина да има промяна, така че наистина хората да живеят по-добре, така че бизнесът да се чувства спокоен, така че наистина още в първите месеци да знаем, че нещо се развива, че нещо се случва, че е за по-добро. Но не само това. Много е лесно да обещаваш. Много е лесно да показваш мускули. Въпросът е, че ние трябва да знаем как го правим след това. Стъпвайки в мандата, откъде намираме средства, за да можем да реализираме нашите програми. Един общински бюджет е ограничен. Той е лимитиран. Обикновено стига, за да можем да направим първите най-важните неща. Образование, социални дейности, транспорт. И за всичко останало, от което градът ни има нужда, трябва да правим допълнителни постъпления, така че наистина да можем да разчитаме, че ще бъдат изпълнени тези обещания. Ето това е разликата. Аз съм човек-професионалист. Аз съм експерт. Аз следя нещата. Аз не съм престанала да работя на тема европейски политики, регионално развитие, да дефинирам точните проекти, да вземам веднага решения, когато се налага, да мога да овладея хората около себе си, така че заедно да можем да направим по-доброто. Аз съм екипен човек. Това мога аз. Мога да намеря финансиране по всички теми от моята програма. Казахте, че не давате на празни обещания. И все пак, в двата мандата, когато бяхте заместник кмет, имате ли неизпълнено обещание, макар че всъщност не бяхте начело на общината, на администрацията? Напротив. Това, което правихме през 8-те години, е на конкурентна база да правим така, че всеки наш проект да бъде одобряван. Да стигаме до договор, да привличаме средства по всички линии възможни, така че наистина да имаме успешни реализирани проекти. Това, което направихме в последните години на втория мандат, беше изключително сериозно като планиране, като приоритизиране, като изготвяне на готови технически инвестиционни проекти, такива, които чакаха финансирането, което е гарантирано, за да можеш от първия ден да работиш и да се случват нещата. Изключително сериозен обем от работа. Готови проекти за над 100 милиона лева. Това са 45 км реконструкция на улична мрежа. 42, мисля, че бяха междублоковите пространства, които са с готово разрешение за строеж. Двете зали, Органова и Нели Бошкова. Новия парк Свети Димитър. Училища, детски градини. Ами всичко това стои и чака
някой да го вземе, да получи финансиране и да го реализираме. Ето това е нещото, което очаквах да се случи в 4-те години, в които аз не бях в община Добрич. Аз очаквах всичко това, което беше подготвено. И интегрирания план за градско възстановяване и развитие, и тези готови проекти, и водният цикъл, който чакаше старт, за да могат да се изпълняват обемите по него. Ето всичко това беше подредено, готово, на степен, влизаш и започваш да работиш. Уви, това, което наблюдавах, беше точно обратното. В момента, 4 години по-късно, градът ни не само, че не се е подобрил като благоустрояване, като чистота, като културни сгради, като допълнителни инициативи. На мен много ми се искаше да видя физиономията на новите хора. На тези, които заявиха и тези, които обещаваха. На тези, които казваха, че могат. Исках да го видя. Аз исках да разбера те с какъв капацитет са, с какви възможности, с какви идеи, с какви концепции влизат и нещо от това вече да се да е на практика реализирано. Лови нищо подобно. Воден цикъл. Един много дъвкан във времето проект. Ами ето, правителството отпусна парите. 115 милиона лева. Какво се случи с водния цикъл? И с нощи премиера обяви за цикли. Защо за цикли? Защото нямахме капацитета да го направим по-щадящо. По-щадящо за улиците ни, по-щадящо за колите ни, по-щадящо преди всичко за нас, хората, които живеем в Добрич, защото ние ходихме по тези улици, защото ние газихме в кълта, защото ние дишахме праха. Не се случи интелигентно, не се случи програмирано така, че да бъде наистина на малки зони, разкопай улицата, сложи тръбата, сложи кабелите под земя, виж какво е състоянието на канализацията, иди пред общински съвет. Заяви нужда от допълнителен ресурс, но го направи сега, веднага, интелигентно. Вземи правилното решение. Ето това очаквах. Ами, какво се случи с инвестиционната програма? 28 милиона лева. Вие живеете ли по-добре? Аз не. Аз не усетих промяната. Аз не видях нищо ново, което да бъде дефинирано в тези 4 години и което да бъде изведено до успешен край. Вие самата имате много реализирани проекти, като че ли фокусът обаче на хората е съсредоточен върху един основен. Той е за център, за жълтите плочи. Всъщност, на кого дължим състоянието му сегашното? Така е. Направих много проекти. Аз и екипа ми работихме много здраво. Буквално денонощно. Това е труд, който изисква особени познания. Друг тип експертиза. Много хора, бих казала, дори в България, могат да работят по тези теми. Могат да правят така, че конкурирайки се с всички други, да привлечем финансов ресурс, за да можем да реализираме определени инвестиционни проекти. Един от тях беше център. 2008 година, това беше началото, старта на първия програмен период за България. Тогава влязохме в Европейския съюз, тогава в общината нямаше нито един готов проект. Напротив, ние трябваше да се ориентираме на конкурентна база, при правителство, което не беше в подкрепа на конкретно на нашата община, не беше наше. При всички тези обстоятелства ни направихме така, че да можем да привлечем ресурса, финансирането, за да можем да направим да изпълним центъра. Тогава аз заварих готов инвестиционен проект. Проект, който беше проектиран от проектанти, от инженери, от архитекти, който беше с готов доклад за съответствие, който беше минал през Общински експертен съвет и главният архитект беше издал разрешение за строеж. Моята роля беше да направим така, че да стигнем до административен договор. И това се случи. Успешно. След което беше избрана фирма изпълнител и самия процес по строителство се реализира в рамките на договорения срок. Това, което в момента стои като теми, дали трябва с такива плочи да се реализира едно такова пространство? Дали с такова лепило? Ама как се е случил ремонт? Много неща. Факт е обаче, че по време на строителство имаше фирма, която осъществяваше независим строителен надзор. Факт е, че ДНСК
приеха и издадоха разрешение за строеж за обекта без забележки. Я да ви попитам, ако вие правите ремонт в къщи и утре се случи нещо, че не ви харесва, смисъл улющи се мазилката или много бързо избледне цвета, тогава вие какво ще направите? Има два варианта. Първият вариант е да потърсите фирмата, която го е изпълнила. Да потърсите гаранцията, така наречената. Втория вариант е просто да хванете инструментите и да го направите сам. Но в крайна сметка целта е ясна. Стената ви да е в добро състояние, на вас да ви е уютно и приятно. Ето това е ролята на кмета. Той трябва да направи следното. Ако има дефект, а този дефект може да се е случил по много причини, по това, че изпълнителя не е сложил качествени материали, по това, че някой друг не си е свършил работата по веригата, по това, че проектанта не е преценил климатични условия и е позиционирал точно такъв тип плочи да се изпълни това пространство. Вероятно, в една тежка зима, ако си спомняте, по центъра минаха тежки трактори. Всичко възможно е вариант. Въпросът е какво правим в такива случаи. Реагираме. Не трябва да оставяме гражданите заложници на това да имаме основание утре да правим политически дивиденти от нещо, което си длъжен да го стопанисваш добре. Ето тук е огромната разлика. Означава ли, че утре новия кмет, ако се спука тръбата, трябва да остави така и да държи гражданите заложници? Ами не, реагираш, търсиш решение. Или викаш фирмата изпълнител, или търсиш съда, през който можеш да заявиш и да кажеш, ето тук има недобросъвестност, хайде да видим какво можем да направим, или просто го оправиш за твоя сметка. Това са вариантите. Но аз съм още по-смела в това, че ако аз бях кмет в този период и ако аз трябваше да покажа самочувствие, ако аз трябваше да демонстрирам, че знам как да се реализира едно такова голямо пространство като пешеходната зона в Добрич, щях да намеря сериозен екип от специалисти, щях да извикам гражданите на едно обсъждане и да споделя с тях първо, второ, трето решение, за да можем да имаме яснота, кое ни харесва и какво ще ни направи така, че утре да се разхождаме с удоволствие и да ползваме тази зона както трябва и по предназначение. И тогава имам на разположение 28 милиона лева. 5 години мониторингов период изтече. Хайде да го направим отново, за да покажем, да демонстрираме, че го можем. Нищо не се случи от това. Нито се поиска гаранцията, нито се ремонтираха плочките, нито пък се направи нов модел или нов вариант. Ами ето това не трябва да се случва. Ние трябва да правим така, че хората да могат да се чувстват удобно в своя град и да потребяват една нормална градска среда. Това е грижата на добър стопанин. Безспорно центъра на града е акцент за всички, но така или иначе в публичното пространство се лансира тезата, че има разделение между център и квартали. Защо този проблем продължава години наред да стои на дневен ред? Имам отговор на този въпрос. И то е 4 години без време. Какво означава това? Преди мъничко в интервюто споделих, че в общината отлежават инвестиционни проекти за 42 междублокови пространства. Те не са в централна градска част. Те са по кварталите. Имаш и бюджет за това. Вие дали знаете някои от тези пространства, дали вече е реализирано? Аз в момента ходя точно по кварталите. Срещам се с много хора. Ами, аз не видях един реализиран такъв обект. Освен онези 5, които оставих на бюрото на кмета, за да може просто да реализира договорите с изпълнителите. Нищо друго. А защо? В същото това време, нека хората да са информирани. 28 милиона лева, предназначени за градско развитие, за благоустрояване, за културна инфраструктура, за образователна инфраструктура, за всичко това, за което имаше и готовите проекти. Какво се случва? Първият проект, който беше реализиран на стойност около 4 милиона лева, беше да се санират няколко частни кооперации в централна градска част. Ама това не се случва със средства през националната програма,
там, където търсим големия ефект, там, където търсим да санираме панелните блокове, големите, от които наистина енергийното потребление би следвало да падне и бихме могли да създадем комфорта за много живущи. Това са национални средства. А тези 4 милиона, ако аз бях кмет, щях да реализирам поне тези 42 междублокови пространства. Но аз вече смятам и казвам на хората, ако едно междублоково пространство струва средно 50 000 лева, с 4 милиона щяхме да реализираме до сега 200 междублокови пространства. Аз не знам дали има толкова в нашия град. Ние имаме 12 квартала. Сметнете средно по колко междублокови пространства в квартал можеха да се случат до сега. Ние можехме да имаме хубава настилка, паркоместа, тротуари, зелени площи, цветни площи, пейки, перголи, детски съоръжения, спортни съоръжения. Ето за това са предназначени тези пари. Имате ли и други примери за пропуснати възможности през последните 4 години? Разбира това, което казвате, е впечатляващо като обем. Това е огромния въпрос. Не можеш 4 години за първи път да разполагаш с такъв сериозен ресурс, самият ти да го управляваш. Забележете, Министерството даде възможност кметовете сами да намерят пулса, да напипат точните приоритети, така че с тези средства да се случи най-доброто за хората и за града ни. Уви, нищо подобно не се случи. Да, може би най-доброто, но за определена група хора, но не и за всички нас. Ние очаквахме точно това. Ние очаквахме включително да се случи проект за интегриран градски транспорт, който, между впрочем, преди няколко седмици ни каниха на извънредна сесия и то в един разгорещен политически сезон, в който правим кампания, а ние ходим да заседаваме, защото за пореден път Министерството връща проекта от оценка с 17 забележки. Това за мен е абсолютно нелогично. Това за мен е показателно за липсата на всякаква компетентност, на всякакъв професионализъм, експертиза. И ако щете, тези неща могат да се купят. Може да си наемеш консултанти, но ти трябва да знаеш, да имаш желание и да знаеш какво да изискаш от тези консултанти. Да знаеш какво очакваш и да си гониш резултат, да си гониш целта. Нищо не се случи. Един елементарен проект за реконструкция на един булевард, забележете, това е един обект, изключително леко за изпълнение нещо, и да купиш 4 микробруса през 2 милиона лева и да направиш система за интегриран градски транспорт, която дори не знам точно какво е включено. Аз като общински съветник не знам какъв ефект, каква е целта на този проект. Защо не се направи трето инвестиционно проучване с повече улици и булеварди, когато по които минава транспортната схема, по които знам, че ще върви и воден цикъл, поне да си ремонтираме улиците. Защо не купим повече автобуси, например метанови, такива с които да обслужваме новите точки в нашия град, които нашия град се развива. Ние живеем в динамична среда. Имаме вече нови квартали и жилищни, и индустриални зони. Хората нямат покритие транспортно, за да ходят с градски транспорт до работа. Те ходят с собствените си автомобили и то по улици, които не съществуват. Там са кратери. Това е безобразие. Това е 21 век. Това е при осигурено финансиране и при още възможности, които ти дори не си направи труда да ги потърсиш. Ами Интеррег Румъния България, ами Черно море програмата, ами всичко друго, което вървеше в другите общини. И ще дам пример. В последните 4 години аз работих за Варна. Няма да коментирам другите големи градове, с които работихме много здраво. Но във Варна, в същия този период, аз стъпвам в един непознат за мен град. Един град, който познавах само от разходка там и от малко свободно време. Един град, в който кмета каза: Надя, искам улици, булеварди, искам нови автобуси, но повече. Ами ние направихме проект за 37 милиона лева, като започнахме от това да направим прединвестиционното проучване на база на това, което искахме да постигнем като ефект. От тези средства 27 милиона отидоха за улици и булеварди, основни транспортни артерии, като отдолу подменихме всичко. Тръби, вода, канал, каквото е необходимо. Така че да очакваме да няма разкопаване на първи или на втория месец. 15 нови автобуса са членени, големи, вече се движат по линиите на градски транспорт. Там се правят интелигентни пешеходни пътеки, светещи, които пазят хората, децата от това да станат част от происшествие. Сменят се светофарни уредби, така че да можем да очакваме нормално движение, един добър трафик.
Слагат се бутони за хора с зрителни и слухови увреждания. Тоест може. Този проект вече е факт. За по-малко от 2 години се започна с предпроектно проучване, с изготвяне първа на работните на инвестиционните проекти, с строителство и средствата вече са възстановени в общината. А ние 4 години не можем да договорим проект за един булевар и за 4 автобуса. В предизборната си програма наистина е срамно. Залагате на 3 приоритета. Хората, града и бизнеса. Въпреки, че и трите са ви приоритетни, все пак, кой има предимство? Така са дефинирани темите в моята програма. Но не мога да кажа, че един е с по-голямо предимство, тъй като всичко това работи за хората. Ако в темата за хората сме заложили на добро образование, здравеопазване, социалните теми, свързани с подобряване на услугите, както за деца, така и за възрастни. Ако в градът сме заложили на благоустрояване, на междублокови пространства и тепърва ще търсим финансов ресурс и то при много по-трудни обстоятелства и условия, на мен ми е много чудно как другите обещават, ето така как ще правиме междублоковите пространства, за които имахме пари и за които вече трябваше да се факт. Това е цинично. Това не бива да се допуска. Аз нямаше да мога да го направя това нещо повторно, при положение, че фактите сами говорят. Ами, какво правим от тук нататък при една конкурентна база? Но да продължа оттам нататък. Парк Свети Димитър, подобряване на двете културни зали, които между другото също 4 години не получиха подкрепа финансова, за да можем да ходим на концерти, да се виждаме в една наистина добра среда. Такава, каквато заслужаваме да имаме. Бизнесът също е към хората насочен. Ако ние нямаме работодатели, които да се почувстват подкрепени, които да са сигурни в това, че в този град могат спокойно да правят нови инвестиции, могат да разширяват фирмите си, могат да правят нови заводи, нови фабрики, тогава нямаме работни места, тогава нямаме приходи в местната хазна. Ето това, всичко, което разказах до тук, обединява контекста на това, как трябва да функционира един град. Добре благоустроен, чист, уютен, зелен, един бизнес, който е стабилен, който иска да се развива, физиономия да привличаме и външни инвестиции и хората, които да са добре образовани, да има добро здравеопазване, да имаме добра социална среда, т.е. да ходим на спорт, да ходим на културни занимания, да имаме кино в града, да ползваме един добър кооперативен пазар. Ето това са нещата, които правят живота ни приятен. В заключение, защо хората трябва да ви дадат доверието си и да гласуват с бюлетина 69 за кмет на Добрич и общински съветници? Защото аз мога. Аз съм човек-професионалист. Аз познавам Добрич. Познавам какво оставих и знам какво оставих в общината. Аз следя новите тенденции. Аз участвам в срещи с Световна банка, с различните министерства. И мога от първия ден да направя така, че да догоним това 4-годишно изоставане и да изведе Добрич измежду първите, измежду водещите. Това е целта ми. Аз искам наистина в първия ден да направя екип, да мобилизирам администрацията, да отида във Варна и в Силистра, за да търся партньорство, да приканя местния бизнес, за да можем да видим какво правим съвместно с тях, защото в новия програмен период влизаме не с същите теми, които аз виждам в много програми в момента, между блокове и пространство, улици. Това е класик, това трябва да го правим. Въпросът е откъде търсим финансиране, как го правим всичко това реализуемо, защото темите са нови, защото Европа очаква от нас вече да правим проекти с добавена стойност, такива, които във времето могат да гарантират, че ще са устойчиви. Тоест, тук търсим партньорство. Партньорство община-община, община-бизнес, община-неправителствен сектор. Тук искам да кажа, че всичко това ни трябва да реализираме със съдействието на хората. Ако го няма този стълб, наречен общество, гражданско общество, ако го няма доверието, няма как да стъпим
здраво и да правим така, че утре, след една година, след две години, след три години, ние да усещаме, че правим нещо истинско. Правим така, че да се чувстваме добре, правим така, че да задържаме младите. Много често ме питат как да задържим младите в Добрич. Ами по този начин, комплексно, заедно. Когато ги чуваш, младите искат няколко неща. Искат да учат в добро училище, ама не такова, което само е санирано, а такова, което те виждат през интернет и през телевизора си. Съвременна, модерна, интерактивна обстановка, така че да ходят с желание. Училище, което е насочено към местния бизнес, за да може съответният работодател да те припознае като квалифицирана работна ръка, като човек, на когото могат да разчитат утре и в екип да работите заедно, за да можеш да имаш работа. Като една добра среда, като имаме парк, като имаме детски площадки, като имаме спортни съоръжения, ето това ни прави общество, това ни прави ангажирани, ето тогава ние можем да постигнем наистина програмите си, целите си и нещата, за които в момента много говорим, но малко от нас знаят как да реализират. Аз знам. Аз мога. Аз съм експерт. Аз мога да заведа всеки, за да види реалните неща, които с главата си, с ръцете си, с сърцето си съм успяла да направя. Факт. Аз вкарвам много емоция в работата си. Защото работя с огромно желание. Защото обичам да правя така, че да има резултат. Обичам да работя така, че утре да знаем, че резултата е видим и че той е значим за повече хора. Благодаря ви много за това гостуване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.